Здравейте, аз съм Мариола от Дуранкулак и искам да ви кажа, че съм БСП, защото това е партията с 125 години история и здрави корени в миналото. Заявявам своята подкрепа към БСП, защото ми омръзна от гнусните твърдения, как нашите хора са взривили това църква Света Неделя, защото това не е била БСП, понеже тогава още не е била създадена. И си спомням времето, когато хората не им се налагаше да роват кофите за буклук, за да едат, и всеки имаше жилище, право на образование и сега, ако искаш да учиш, трябва да си продадеш апартамента, изработен с години труд и вяра в бъдещето. Аз съм БСП.